Здравейте, ученици! В днешния урок ще си говорим за зъбите и здравословното хранене. Сещате ли се от предишните класове в кой орган става смилането на храната? Стомахът, точно така. А как тя стига до там? През устата или устната кухина? Точно така. Нека видим как става това. Човек приема храната чрез устата, зъбите я раздробяват, слюнката я намокря, а езикът така я преобръща, че става по-лесна за преглъщане. Така тя помага в стомаха, където вече нашият организъм ще си извлече полезни вещества. Хайде да изиграем една игра, като попълним изречения. Зъбите се намират в устната кухина, точно така. Те променят храната, като я раздробяват, точно така. След това храната се преработва къде? В стомаха. Точно така, правилно. Нека запишем заглавието на урок. Зъби и здравословно хранене. Първа точка. Какво трябва да знаем за зъбите? Вие колко зъба имате? А сменихте ли ги всички? А как сме се родили? С зъби или без? Сега ще отговорим и на тези въпроси. Точно така. Децата се раждат без зъби. На 6-тия месец почват да им никнат първите зъбки. И така до 5 годишна възраст вече имате 20 зъба в устата. Но те са какви? Млечни. Когато ставаме възрастни, един по един започваме да подменяме своите зъби. А колко зъби стават? Нека да решим следната задача. Малкият Емо и майка му отидоха на зъболекар. Зъболекарът ги прегледа и установи, че 18 зъба на детето са здрави, а 2 имат кариес. При майката здравите зъбки бяха с 10 повече от тези на сина й, а зъбите с кариеси 2 пъти повече от болните зъби на Емо. Пресметни и направи извод колко зъба, наречени млечни, имат малките деца и колко на брой са постоянните зъби при възрастните. Вече казахме, 20 са млечните зъби. Ето и математиката, 18 плюс 2 – 20. Колко са здравите зъби на майката? 18 плюс 10 – 28. Точно така. А тя има ли болни? Има 2 пъти повече от Емо. 2 по 2 – 4 болни зъба. А колко общо са зъбите на майката? 28 плюс 4 – 32 зъба. Точно така. Браво, деца! Нека да разгледаме и следното видео. Това са всичките 32 зъба и започваме от най-предните, така наречените резци. 4 на горната челюст и 4 на долната. Тяхната форма прилича на длето, което ги прави идеални за отхапването на храната. Следващите зъби, 2 на горната челюст и 2 на долната, се наричат кучешки зъби. Тяхната форма е по-остра и с тяхна помощ ние успяваме да разкъсаме храната. Следващите зъби са предкътниците. 4 на горната челюст и 4 на долната челюст. Тяхната повърхност е по-широка и помагат за стриването на храната. Следващите зъби са 6 на горната челюст и 6 на долната челюст. Те се наричат кътници. Тяхната повърхност е още по-голяма от тази на предкътниците. Виждате и малко по-набраздена. С тяхна помощ ние успяваме да смелим много добре и много наситно храната, която приемаме.
Хайде да погледнем и схемата в учебника. Ще посочвам всеки различен от вас, за да ми каже кои са резците, кучешките зъби, кътниците, предкътниците, точно така. Записваме като подточки. Резци, подточка Б кучешки, подточка В предкътници и подточка Г кътници. Точно така. Имате ли кариеси? Видяхме Емо има 2 зъбчета с кариес. Запишете втора точка как да се грижим за зъбите си. За да се сдъвква добре храната, нашите зъби трябва да са здрави. Затова трябва да се почистват редовно. Всяка сутрин и вечер след хранене трябва да ги измиваме старателно с четка и паста за зъби. Това помага, за да се отстрани останалата между зъбите храна. Знаете, че когато тя полепне, започват да се развиват бактерии, които увреждат нашите зъби. Покритието на нашите зъби е емайл. Той е второто вещество най-здраво след диаманта, но въпреки това тези малки микроби могат сериозно да увредят нашите зъби. Ето и как правилно да се грижим за тях. Мийки ги с четка и паста за зъби, предните зъби, долните и горните се почистват. Долните с движение на четката нагоре, а горните зъби се почистват с движение на четката надолу. Кътниците. Как да ги почистим? Там четката се движи напред и назад. Внимателно, с повече движения, както казахме, тяхната повърхност е по-широка, набраздени са и там храната полепва по-лесно, затова трябва внимателно да я почистим. Вътрешната страна на зъбите също да не пропускаме. Там отново движенията са отгоре надолу. Хайде сега съм ви донесла пластмасови челюсти и четки за зъби. В отбор по двама искам с помощта на схемата да почистите старателно вашите зъби по чиновете. Хайде да припомним. Долните зъби се почистват с движение на четката нагоре, горните с движение на четката надолу. Кътниците, как казахме? Точно така, напред и назад. Вътрешната страна да не забравите. Там отново движенията, как бяха? Точно така, нагоре-надолу. Чудесно! Вашите зъбки са измити перфектно. Хайде да видим какво трябва да направим, за да имаме здрави зъби. Трябва да посещаваме зъболекаря си поне 2 пъти в годината, независимо дали имаме проблем или не. Не прекаляваме с сладкишите. Казахме, че те най-много увреждат нашите зъбки. Не употребяваме едновременно много студени и много горещи храни и напитки. Това също не е добре за зъбите. Може да се напукат от студ или от много топло. Ядем повече какво? Млечни продукти, плодове, зеленчуци, точно така. И почистваме зъбите редовно сутрин и вечер след хранене. Хайде да изиграем една игра, да разделим продуктите от дясната колона на полезни за нашите зъби и такива, каквито трябва да избягваме. Млякото. Полезно ли е за здравето на нашите зъби? Полезно е. Изварата. Какво беше извара? Млечен продукт. Полезна ли е тя? Полезна. Ами торта? Да ядем спокойно или да избягваме? Избягваме. Сирене. Полезно ли е или него да го избягваме? Полезно е. Шоколад? Да си похапнем, а? Какво казвате? Избягваме, точно така. Ами бомбони? И бомбоните избягваме. Нека проверим. 100% вярно. Браво! Знаете, че някои зъбки не растат добре. За тях също няма проблем. Могат да се коригират чрез носене на специални скоби или шини. Какво запомнихме до тук? Видовете зъби и колко са на брой и как да се грижим за тях. Това е важно като цяло за нашия здравословен начин на живот. Здравословният начин на живот включва хранене с разнообразна храна,
растителна, животинска, поддържане на добра лична хигиена, редовно спортуване, закаляване и спазване на дневен режим. Трябва да спим добре, трябва да се движим повече, трябва да мием ръцете си преди всяко ядене. Нека запишем трета точка от урока – как да се храним здравословно. Диаграмата пред вас включва всички продукти и храни, които ние използваме в ежедневието си. Виждате, по-големите сектори са храните, които са полезни за нашия организъм и трябва да похапваме повече. Най-малкият сектор е кое? Точно така, шоколади, бомбони. Тях можем да ги хапваме, но по-малко. Нека да ги разгледаме. Хляба, картофите, макароните, оризът, зърнените закуски – един голям сектор. Те дават на организма енергия. Плодовете, зеленчуците, гъбите – друг голям сектор. Осигуряват витамини. Хайде за друг сектор. Месо, риба, ядки, яйца. Какво правят те? Изграждат мускулите и помагат за растежа. А млякото и млечните изделия, какво казахме? Освен зъбите, укрепват костите. Точно така. Децата трябва да се хранят по 4-5 пъти на ден, да не се прияжда и да миете добре ръцете си преди хранене. Пиенето на вода през деня също е много важно. Нека сега изиграем следваща игра с вярно или грешно. Децата трябва да приемат много плодове и зеленчуци. Вярно. Децата трябва да се хранят 2 пъти на ден. Тук какво казахме? Грешно, точно така. Храната на децата трябва да е разнообразна и богата на витамини. Точно така. Децата трябва да се хранят 5 пъти на ден. Точно така. Децата трябва да похапват много сладки неща. Тук грешно. Нека проверим. Браво, справихте се чудесно. Здравословното хранене, нека обобщим, включва употребата на разнообразна храна, която осигурява всички необходими на организма вещества. Хайде още една игра и да свършим твърденията. Хляба, картофите, оризът, макаронените изделия и зърнените закуски какво правят? Осигуряват енергия на организма. Точно така. Месото, яйцата, рибата, ядките и бобовите какво? Помагат изграждането на мускулите. Точно така. Млякото и млечните продукти. Хайде, зъбки. Точно така. Полезни за костите и зъбите. И плодовете, зеленчуците и гъбите, казахме, са богати на витамини. Чудесно се справихте. Хайде да обобщим какво вече научихме. Знаем как да мием млечните си зъбки, знаем как да се грижим и за постоянните си зъбки, какви видове биват и за какво служат те. Знаем как правилно да ги измиваме. Знаем кои храни са полезни за нашия организъм и знаем правилата за здравословно хранене. За домашно направете упражнение 1, 2 и 3 в учебната тетрадка на страница 33. И още една домашна работа. Искам от вас да приготвите здравословна неделна закуска, като използвате знанията си за храните от днес. Качете снимката във Viber групата на класа и чрез гласуване класа ще определи коя е най-вкусната и най-здравословната закуска. Благодаря ви за вниманието!